За утре стане, брат! Много ясно е. А, така, ще го направим пак. Ай, утре се чуем. Ама този път по-сериозно. Да, да, естествено. И пак ли ме? И тая лампичка за копак свети, сигурно пак датчика, трябва да свалям пак гуми, муми. А, сервис! И за 5 лея ще ми го оправя това. А, супер! Добър ден! Добър ден! Кажа! Абе, тук на колата ми отпреди имам един проблем с един датчик. Пак е паднал и ми светя на ум. Да, знаеш какво? Остая и ласа 10 минути, ще имам още малко работа. И ще си кажа, ако има. Добре, 10 минути ще дадам. Ай! Съжалявам много, че се късня. Колата ми готова ли е по принцип, защото аз... Ко? Това кола е. Не знаеш, че още я правя, ако искаш. Ще има, че много работа имам днеска. Аз не говоря за тази. Ще стане, бе, ще стане, бе. Ей сега, още малко тук, един вент. Не говоря за тази кола, сивата отвънка. Остаят 10 минути ще бъде, ще кажа, ако има. Чува, след 10 минути ще бъде. Хубаво беше, да се пусне. Купуши от колата ме. Кво става, младеж? Казах ти след 10 минути да мина и да видя какво става. Какво да става? Ти не виждаш какво става? Ми. На клатките... Леш, трубото хиш го няма. Компресора е изгърмял. Тук гледам, ей това. Ей това какво е? Това е сервото ми. Също е за смяна. Също е за смяна. Голяма беля са тая кола. Коста, ама аз дойдох за датчика. Датчика е това за смяна. Ти може само си го преш. Какъв датчик? Аз си казвам, тази кола е опасна. Ти може да убиш някой с нея, разбираш ли? Ма, аз за него дойдох смисъл. Ама виж сега, ти идваш и ми кажеш, имам проблем. Аз ти казвам, какво е проблема? Не идвам аз при теб, нали? Казвам, или плащаш и оправям колата като нова, утре идваш с 1000 лева, даже не утре, след 2 дена идваш. Но още 1000 лева оправям колата, и всичко е наред, разбираш ли? Няма тънман. Дакчик, макчик, оправяме като нова. Хухула, ей, ще дойда, добре, след 2 дни ще дойда. Майсторе! Майсторе! Оу! Кво става? Кво става с колата? Кво да става? Ето е. Кво прави ли? Че, трябва да е готова, бе. Кво? Дай да видим, бе, дай да видим. Дай видим, кво се направи. Кво да гледам, бе? Какво е? Чакам. Е, виж кво става. Въй, кво са тия работи, човек? Кво е това? Вярно, бе. Тук една букса не съм закачил. Това букса е... Айде готово. Качвай сега да палиш. Втивай да палиш, бе. Втивай и ще видиш, че паля. Как? Колко време съм оправил тая кола? Айде, че ма чакай три много работа тия дни, бе. Не пали, бе! Даш ли ба ти, бе? Как няма да паля, бе, мъдеш? Теж колко време оправям тази кола? Кво ти стана, бе? Как да ни паля, бе? Как да ни пали колата, бе? Даш ли ни съвъртя, бе? Остава. Справаме, човек. 2 дни чаках, бе. Знаеш какво? Ела с една седмица и носи 2 бона и ще е като нова.